Здравейте, пичове, аз съм NoFearBG и днес ще играем в нашия привет сервер. Тъй сега нека да ви покажа за сега как сме се развили. Само да увеличим малко чънковете на 9. Само да зареди. Това е тук един мост, който не го гледате. Това мост е пълен минус. Просто един олигофрен почна да го строи и нямаше как. Беше замислено едно, той направи другата пака. Просто сме решили по двойки, но да живеем близо, в смисъл една двойка живее близо до нас, е така. И ще ви кажа сега, че има още две свободни места. Две свободни места за сървъра. Някой от вас, ако иска да играе, да напише в коментарите. Така, сега нека минем към по-интересни неща. Това може да не го гледате, той е много смотан. В смисъл нататък ще го правим. Ето това тук е фара, който аз правих. Не е нещо, кой знае какво. Опс. Просто фар. Трябваше да стане горе-долу по-хубав, но размерите му ги направих по-малки. Но все пак мисля, че се получи добре. Ето тук ни е Enchanting House. На 300 лева всичко. Не са получи красивости въобще в ефективна. Те ще седи. И като сме се развили добре, имаме много кол. Е там сега съм направил една ферма за левета, която не знам дали бачка. Трябва да бачка. Тъй не сме много далече, кой знае колко от спална. Не ни се занимаваше и така решихме. Всички искаха така. И да, има приятни хора в сервера горе-долу. И в този епизод ще правим фермата. Е тази ферма, тук ще правим. И сега трябва да обявим всичко. Така. Нека обявим всичко. И това е най-големия глупак. Еми, пълен олигофрен. Това е най-голямото олигофрен, че дето съм виждал някога. Най-големият олигофрен, който съм виждал някога. Еми, тогава то човек се е тапана, честно да ви кажа. Моля, крипа да него, то 5 пъти не здравя честите, моля си представете. 5 пъти някакъв да ти здрави честите. Аз ще поводя, честно ви казвам. Човече крипа ще се здрави. И то пак седи при него, ама една. Бах ти пичовете. Тъй, нека да си направи една кофа, взема водата. А той има. А той тук добре. Ще ми трябва дърт. Който ние нямаме. Който ние нямаме, ама сега това вече имаме. Ето ще взема мъничко, никой няма види. Сървър работи от 2-3 дена, не много. Как виждате, ние не сме сървили кой знае колко, тъй сега почваме да строим. За да играете трябва да сте над 14 години. Така решиха всички, тъй като не иска да има някъде са по над 9 годинки. Тъй иначе ще бъде ето така. Не, ще бъде едно само ето тъй.
Е, така ще бъде. Еми, сега, че не говорим някакво кара, ги почва да влизат хората, тъй като преди малко са пусна сервера. През зимната ваканция, ако снимам, нали, ще снимам по-често, сега ви казвам, тъй като ще имам повече време, но пък трябва да участвам в тренер, тъй че няма да има кой знае колко много клипове. Тъй пича, не знам дали знае дали снимам. Мисля, че не знае, все пак. Значи тази ферма може да сте виждали вече от мен, но пак ще я направя. Може да сте виждали, аз съм сигурен, че сте виждали, смисъл ако сте ми гледали някои предишните епизоди на Бискаф, там е пак същата. Но този път ще разнообразя малко по-разли, ще я направя. Тъй сега ще видим как ще изглежда. Значи искаме те да е така. Тук ще искам да е много да седи Томас, не знам. Ако я мисля, че седи гълго, моля ви се, коментирайте. Кажете вашето мнение. Аз поне мисля, че това седи супер гълго Томас, така. Тъй Томас е загубено време за мен. Да, така не се получава много хубаво отзади, но да има. Сега ще пълня нещо друго. Нещо като така. Тук обаче не знам какво ще сложа. Сега ще видим. Дундълкаме така. Ще седи. Не знам дали седи красиво. Мисля, че ще бъде тъй. Днес се опитах да напочна някакъв клип на Hunger Games, да де чакам да пуснат сервера, тъй като не дай 4-7, но не се получи. Той най-вероятно беше сигурно, че няма да се получи, то доста няма си, тук не ми хареса. Ами това къде го сложим? Не прекалено голям стат пред. Еми... не. What the fuck? Добре, да я гледам с това. Няма го пипаме. Ще го оставим тъй. Сега ще се опитам да скрия водата. Малко съм болен. Еми не знам, ако питате мен се получи горе-долу добре. Намерих и място на тия два слаба. Отвънка не изгледа кой знае какво, но горе-долу е била. Не кой знае какво тази ферма. Имаме недър портал е там. Ако не сте го видели. Нека да вземем това.
Опа. Ето тук мисля да сложа вратичка така в врата. Чуда се още. Така че ти малко не съжда красиво как си идея. Знае ли са? Някаква, ама някой му хареса. Еми, това ще е от фермата. Този епизод ще бъде малко по-кратък, тъй че не са съвети. Значи натам виждате моста. Сега ще ви развида малко. Може да са съсканите за Топич Муди. Ще му сложа линк за канала в описанието, ако не забравя. Моста не е довършен, както виждате. То сняг трябва да се маха. От целия мост само стълбите ми изкривиха как станах, в смисъл те даже не са довършени тългатки да слагат. И неща някакво много грозно такова си има. Не знам как ще го правим. Трябва да го украсим. Еми да, само тази тъпата ферма направихме този епизод. Нищо друго не сме правили. Тъй като не съм мислил какво ще правя още. Мисля, че също аз съм измислил, ама това ще е за друг епизод. Ето тук. Ето така ще има един надолу често ще правим. Трябва да го оформя и чак тогава ще снимам. И да, за този епизод ще е това. Ако искате да играете сервера, пишете в коментарите. Ако искате да играете с нас, двама човека търсим, ще ви приемем, трябва да сте на 14 години, може да сте на 13, нали, зависи. И коса там, и ако може да... Коса там бе, идват при нас. И ако може да снимате, нали, за да се развива сервера. Пичовете тъмън идват с нас, тук при нас, нали. Ето, между другото, сега вижте как ще ги тълна. Нищо. Пичове, това беше от мене. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако ви е харесал, лайкнете, коментирайте, абонирайте се и повтарям за пети път, ако искате да играете в сервера, пишете коментар. И до следващия път.